Estáme Krasimir Kočev, Dimitar Kunčev, тези двама яки мъже на Паша, които победят, ще вземат телето от наградния фонд от кметство Севлие.
Ajde, daj pa. Da. I така, садийско решение 5-0, Бойко Шерифов, ја Мишо Ганец и Доня Шерге. Да мој честито. 5 минути по точки Миро Гешев и Хайдан од Турција. Старт! Така да ти дигнат раката за първо и второ место в Истанбул. Даже и сериал шеф няма да си насърне. В момента много ми е приятно да съобща, че кмета на град Семетлие Апостол Апостолов ще връчи телето на Красимир Кочев и който той ще замине за град Петрич. Красимир Кочев! И парична награда! Браво, Краси!